Здравейте, приятеле! Днес едно малко по-различно кулинарно ориентирано видео. Ще ви покажа какво правя обикновено с рибите след като ги хвана. Естествено, придържаме се към абсолютно всякакъв вид норми, количества, качества, ограничения и каквото там се сетите. Най-важното, ножчето, доста поизстрадало вече на 25 години, но един много приятен трик. Ако някога сте се чудили тъпия трион с размера, това е общото тук си меря рибите, които обикновено хващам, с тъпия трион за какво е? Той е за чистене на люспи. Какво ще готвим днес? За манджата, която съм измислил, ще ни трябват риба, бе? Според мен вземете кепа. Тук няма как да я дигнем. Не е малка риба. Верно ли? Не е малка риба. И ще я хвана блокното? Не, никога. Що? Само аванси и върица, никакви фащаници на влакна. Какво е, оврък? Нямам представа, нещо по-дънно е може би. Ама е големо, Не е малко. Сега ще видим, чай само, че не тегли на 10. Мой груперче е. Аз съм споко. Тук тръгна малко да излиза. О, голема е, брати. Голема е, хубава. Не знам каква е риба. Кокал? Пусни кепа. Ой, другия обикаля до него. Пусни кепа. Бати, кокала. Приятели, едно кокалско фишче. Да. Ама гледай какъв е, бати топалката. Това е едно кокалче. Такъв, това е бати рибата. Човек ти направо ни е. Айде, дай да вадим, брат. Не е лош кокал. Едно сафритче, около 300-400 грама и една... Бати кефа. На щайгата ли е? Топи го кепа долу. Чипура. Не нагоре, така. Така се тегли кефа. Не знам какво е, чипура. Това е синегрида според мене. Това е синегрида според мене. Една бърза синегридка да кешираме. Синегридка. Около 5-600 грама. Един много приятен номер за чистене на люспи. Много добре знаете, че обикновено хвърчат навсякъде. Но ако цялото нещо се случи под вода, има реален шанс да не изхвърчи нито една люспа от рибата. Чакаме да се понапълни. Така, след като сме понапълнили доволно много мивката, започваме с треончето. Съвсем лекичко, с почти режещи движения, да търкаме напред и назад. Както виждате, перфектно се чисти, не остана нито една люспа и нито една люспа не хвърчи. Останалите 5 минути от това ще ви ги спестя и ще преминем към втора фаза. Така, следваща стъпка, отърваваме се от вътрешностите. Има един момент при доста от рибите и то е, че освен вътрешностите, точно по гръбнака се образува една ципа с кръв под нея. Това е нещото, което задължително трябва да се изчисти много добре, защото то горчи и в последствие разваля вкусовите качества на рибата. За целта прибягваме до верният ни помощник. В този момент вече може да си пуснете леко водичка.
Много хора, включително и аз, доскоро гъртахме с пръст тук. Има реален шанс някой кост да ви се забие в живеца под ноката и е много далече от приятно. Така че четката, както виждате, разкарва всичко за секунди. Малко хора всъщност знаят, но едно от най-вкусното месо на всички риби е точно в бузите. Така че почистваме главата много добре. Рибата се пече с главата, за да може после да се отвори и да се насладим на едно от най-хубавите меса в рибата. Ставяме малко да окапе. Продължаваме с сафритчето. При сафрида най-важното е, тук отстрани има една много неприятна рогова ивица, която доста боде. Важното е да се отреже. Ето я. Тя е много грапава. При малките сафричета, които се ядат цели, усещат, че ви боде на езика. Тук просто трябва да се махне, защото е огромна и може да доведе до доста неприятности. Махаме и нея. И сега съответно вече това, което много малко хора правят, аз лично на поедрите кокали винаги отстранявам люспите. Те наистина са много ситни. Общо взето са като на пастърва, но ги има. И това нещо хруска, горчи и далеч не ни е нужно. Отново под водата, за да няма изхвърчаници из цялата къща да събирате люспи после. Ето го. Тук също се пази на много водата и шипва, но най-неприятни са ето тук, под опашката. Ето ги тези. Ето това е ужасно бодящо нещо. Трябва много да се пазим. Просто да откъснем. Много стигаме до кръвта в основата на гръбнака. Цепим, за да може да излезе. Другото нещо, което доста помага е ето това четалесто нещо за вършекът на триончето за чистене на люспи. Както виждате, работи невероятно. Минаваме през ципата, разръчваме покрай рибите, взимаме си четката и в този момент вече можем да пуснем водата да се оттича, тъй като до умивката заприлича малко на сцена от филм на Тарантино. Пускаме си свежа водичка и ето. Абсолютно всичко излиза. Става свежо розово чисто месо. Малкото остатъчни кървища тук покрай крилете също ги запръсваме. Общо взето чистенето е може би 60% от готвенето на рибата. Ако не е добре изчистена, със сигурност ще има компромиси при вкусовите качества, а това е последното нещо, което искаме да се случи. Ето, нашият сафрит е готов и той. Оставаме го да се отпече. Изчакваме да отпушим мивката, за да не ни понабият половинките и се виждаме на следващият етап. Така, след като сме отпушили мивката и рибите се поотседили малко от водата, изливаме всичко и ги прехвърляме в чист съд, който е сух. Нещата, които използвам за овкусяване на рибата, са единствено сол. Съответно, хубаво да намажеме с ръчичка. Липсва малко сол. Умри от сол. Хората питат
Морска риба, защо солиш? Винаги се слага сол. Никога не е толкова солена, че да не трябва сол, поне за моя вкус. Това абсолютно въпрос на личен избор, предпочитания, вкусови рецептори и така нататък. Другото нещо, което слагам, е девесил. Ау, стана реакция, помощ! И последното е риган. Понякога може да се сложи и мащерка. Има хора слагат и по-силни неща, но те пък много вече убиват вкусът на рибата. С розови индийски метросексуални гащи тип шалвар и брада като козел майстора на дълголетието е на екрана ви. С събраната пепел от трупове от брега на река Ганг приготвя подмладяващ детокс еликсир. Неща като 2 пакетчета чай за мощ! розмарин, безкрайно силни, евентуално много малко, но на свинско, никога на риба, за да не се получат буквално вкусове, които да се качват над вкуса от рибата, което в крайна сметка е нещо, което обичаме, искаме и желаем. Също така нещо много важно, малко да си поизмием от тия зеленяци, да ги бехме сушили. Само марихуана. Хубаво е да се остави рибата малко да постои, за да вземе от подправките, но когато се пече рибата, е хубаво да се използва не екстра върджин, а точно помас, което си е зехтин за готвене. Сега я оставяме така да престои колкото може повече. Понякога, ако се остави за цяла вечер в хладилника, би било най-добре. Важно, което забравих да направя, особено при по-големи риби, тук няма да е толкова голяма драма, но когато рибата е по-голяма и по-мазна, за да се изпече добре, се правят едни такива надлъжни разрези, за да може да се изпече равномерно и отвътре самата риба. В случая рибите не са толкова големи, така че проблемът е никакъв, но можем да ги добавим за разкош, за да може да попият вътре и зехтина и подправките. След като вече са попрестояли от рибките, взимаме, слагаме върху хартия. Много е важно, защото тавите после се чистят доста трудно, а хартията буквално ви помага да нямате никакви такива проблеми. Не залепва останалата мазнина и подправки, просто заливаме. Може да замажем малко, за да сме сигурни, че рибката е върху мазнина. И следващият изключително важен момент е предварително загрят фурна. 220 градуса, достигнала температурата. Слагаме да печем по средата. Хубаво е. О, любимите ми глезенчета, майко, направо не издържам. Да се пече отгоре-отдолу, таймер 20 минути и в последствие дигаме за още 10 минути на максималните градуси на фурната. След като са минали 20 минути, ето така трябва да изглежда нашата риба. Това, което правим, е да вдигнем градусите на макс и да оставим да се допече за още 10 минути. Hey Google, set a 10-minute timer. Alright, 10 minutes. Starting now. Филипс! Какво готвиш, Филипс? Браво е! Тези, които пъхнат стотачка под розовото шалварче на дядо Мактъп, могат да вкусят този серум на младостта и да вървят смело напред към светлината, след като видят митичния тунел. Невероятно! Рибата изглежда страхотно. Последната малка хитрина, която обикновено правя, е след като вече рибата е изпечена, можем да залеем лекичко
с екстра вържин зехтин. Но за готвенето използваме другото. Ами това е. Пуста, пуста. Looks like meat's back on the menu, boys!